нашите деца да спортуват. Примерно колоездене или независимо каквото иде, да се включат, само и само да не се отдават на пороци, като например наркотиците. Затова и решихме днес да ги призовем да спортуват. Инициативата ни е подкрепена от Община Благоевград, от Регионалния инспекторат по образование, Велоклуб Благоевград. Изключително сме благодарни на КАТ Благоевград. Това е части от инициативата седмица на... т.е. дните, които са посветени на безопасността по пътищата, по решение на ООН. Подкрепяме, включваме се изцяло и призоваваме всеки един от обществеността да се включи в колоната. Колоната ще мине по булевард Кирил и Методий, след това Димитър Солунски, на КАТ се завъртаме обратно, продължаваме по Александър Стамболийски през Митрополит Бориц и отново финишираме пред Американския университет в България. Благодаря на всички съорганизатори, благодаря на всички, които са се включили, благодаря на всички, които подкрепят едни такива благородни каузи. И пожелаваме на всички колоездачи успех. Благодарим на всички отново, които ни подкрепят.